Здравейте, приятели! Аз съм Борис Панайотов и съм основателят на Dance Nation. Dance Nation е първата програма за групови танци, създадена изцяло в България. Тя има своя уникална концепция и няма аналог в световен мащаб. В Dance Nation предлагаме групи за начинаещи, напреднали средно ниво и напреднали високо ниво. Така всеки един от вас ще намери своето място според своя танцов опит и вкус, за да се чувства добре и да танцува заедно с нас. В нашите класове по Dance Nation ще се забавлявате наистина от сърце. Ще се срещнете с много различни стилове музика и танци, като латино, хип-хоп, ориентал, дори и кей-поп. Ще се срещнете с много различни видове музикални и танцови култури от цял свят. Освен класове по групови танци, Dance Nation предлага и много различни събития. Танцови workshopи, обучения за нови лидери, които искат да преподават Dance Nation. Имаме много различни танцови семинари и много други събития, които може да видите на нашия официален сайт www.dancenation.fun. United we dance! Уважаеми зрители, Dance Nation и Борис Панайотов!